Здравейте, приятели! Аз съм Колкола. Ще ви покажа много яки неща. Това приятелката ми Бести Баси. Старец. Тези музики са много яки. Този пък как върви, бе? Ама! Без суши, суши, без суши, суши, без суши, суши, без суши, суши, без суши, суши. Това е лоша Астрома. Как се върчи като не послуша. За първи път виждам лоша Астро. Денди. Сега е Денди. Скапания Денди. Астрома! Ела така. Астро! Без деска каза на мен. Стояна съм тъй. Астро! Бързо ела така. Ако гледаш горката! Милата. Влака! Айде! Излязох от начало.